Здравейте с още от деня. Днешният ръст на заразените и починали от COVID-19 пак отложи надеждата, че е възможно епидемията у нас да се задържи на платото и след две седмици броят на случаите да започне да пада. Медици, математици и здравни власти продължават да настояват, че спазването на мерките и дистанцията са най-доброто средство за защита. Как 717 000 ученици и 62 000 учители могат да изпълнят тези условия и да останат здрави в класните стаи? Това е основният въпрос днес. Вижте кои са гостите. Образование в пандемия. Начини на обучение в българското училище. Какво предстои? Разговор с министър Красимир Вълчев. И още. Надеждни ли са тестовете и как ще се изследваме? Гост в студиото доктор Тинка Данчева, управител на ДКЦ София Мед. Безопасна среда в клас, с маски или без маски в часовете. Тук е министърът на образованието Красимир Вълчев. Здравейте и добре дошъл. Най-напред много важния въпрос. Стават ли задължителни маските и от кога? Да, подписах заповед, която влиза в сила веднага. От утре са задължителни в класните стаи и кабинетите за учениците от 5 до 12 клас. Допуска се като лично предпазно средство и носенето на шлем. Има разумни изключения. Те са, когато учениците трябва да говорят, да отговарят устно, да биват изпитвани за дейности, които е неразумно, невъзможно да се провеждат с маска, физически упражнения по същия начин. Училищата ще трябва да осигурят време за почивка от задължения, почивка в кавички. Това означава да бъдат стимулирани учениците да излизат навън, в двора, за да се поемат въздух, да отварят широко прозорците по време на междучасията. Също училища могат да решат за учениците от 1-4 клас, както и всеки отделен учител в часа, в който той преподава. Има учители, които са по-рискови и могат да решат да наложат това задължение, но и те имат това право да направят разумни изключения. Има два безспорни факта. Първият е, че маските пазят. Те намаляват епидемичната среда, пречат да се поеме вирусен товар, а дори и да се поеме, той се поема в много по-малка степен. Много по-малък вирусен товар се поема. Едно е човек да го удари камъче, друго да го удари камък или паве. Другия безспорен факт е, че те пречат на образователния процес. Пречат на детето ефективно да комуникира, пък и на учителя. Пречат на осигуряването на кислород в мозъка. Затова трябва да намерим баланса. Нашия режим е с още 2-3 европейски страни най-либерален. Лятото избрахме режима на модела на незаимодействие между паралелките, именно за да осигурим възможността процеса на образователния процес в класната стая да се провежда без задължителното носене на маска. Факт е, че лятото малко или повече бяхме по-големи оптимисти. Тогава и вирусният щам като че ли беше по-лек и като вирулентност, и като степен на заразяване. Днес трябва да предприемем това. Много вероятно е следващите седмици се сблъскаме и с сезонните грипни вируси. Очаквахме ги януари-февруари, но вече имаме първи данни, че могат да изпреварят тази прогноза. Това ще бъдат, може би, най-тежките седмици за образователната система, пък и вероятно и за здравната, тъй като двата вируса могат взаимно да се усилят. Най-малкото по едно и също време, ако се натрупат в човешкия организъм, ще му бъде по-трудно да се справи на имунната система. Затова носенето на маски е полезно и за учениците, и за родителите. Всяка година от последните имаме между 20 и 40 хиляди ученици, които боледуват от сезонните грипни вируси. Носенето на маски може да помогне на една част от тях да не се заразят. Дори и само 2-3 хиляди да са. Да ви попитам, господин Вълчев, за две конкретни ситуации. Изпитва се един ученик. Той с маска или без маска ще говори пред класа и къде ще застане? Без маска, както сред учениците си от чина или ще бъде помолен да излезе на безопасно разстояние? Не, може от чина, както ние с вас в момента си говорим. Всички случаи, това, което правим в момента като ход, ще намали много възможността за разпространение на вирусния аерозоли. И втория... Но не можем да спазим всички мерки в класната стая. Класната стая си остава място, където учител и немалко ученици са много часове заедно и това е прави рискова среда.
Втори конкретен случай. Големите ученици с големи хора и могат сами да се контролират и по време на междучасието да излязат навън. Но да кажем, по-малките ученици от 5 до 7 клас, пък дори и 8 клас, кой ще ги стимулира, кой ще ги подканя, кой ще се грижи за това те да излязат навън, да могат да поемат чист въздух, да си свалят маската, там да дишат по-спокойно и след 10 минути отново да се върнат в клас. Учителите го правят това от началото на учебната година. Всъщност, до голяма степен свикнаха с задължението за носене на маски. Сега го разширяваме, разбира се, но то не е нещо ново. Трябваше да се носят и трябва да се носят маски в общите помещения. Учителите в общия случай подканват, повтарят, потретват, умоляват, понякога заплашват учениците, но като цяло успяха от началото на годината да наложат съблюдаването на това правило. Разбира се, винаги има изключения, има проблемни ученици. Също така отварянето на прозорците е задължително по време на всяко междучасие. Това, което бих препоръчал, поне 10 минути да са отворени. Разбира се, климатичните условия позволяват по време на буря. Това не е възможно. Ясно е учениците, че ще бъдат с маски. Разбираме сега, че учителите ще помагат да се спазват всички мерки. Как обаче директорите ще убедят несъгласните родители, че трябва да се носят маски в клас? Пак казвам, това е в името на и на детето, и на родителите. По този начин ще бъде намалена възможността за заразяване. Не само и толкова с коронавирус, колкото и с грипни вируси. Тоест, директорите са тези, които трябва да работят с родителите. Защото влязох в едни родителски форуми, докато се готвях за нашия разговор и видях колко най-различни и различни мнения се споделят там. Включително и такива, които са категорично не. Аз не съм съгласен, ще спра детето си от училище. Не искам то да бъде с маска, защото това вреди по някакъв начин. По какъв Може начин да създаде вреди? Някаква бактериална среда, която да го зарази или пък по някакъв начин да инфектира детето. Среда е във въздуха. Разбира се, че не можем да убедим всички родители, но доколкото е възможно, ще се опитаме да го направим. Пак казвам, това е за доброто на техните деца. Да, малките деца е по-трудно, в по-голяма степен пречи на осигуряването на кислород във въздуха. Затова и някои страни са взели такова решение. Било след 4-ти клас, било след 12 годишна възраст. Впрочем, в момента общото правило е за децата под 6 години да не носят маски. Но в училищната среда има по-либерален режим за носене на маски. Това обръщам внимание, че нашата система пак ще остане с относително най-либералния режим. Всякъде другаде децата трябва да носят маски в обществена среда. А училището е среда на многочасово учествено взаимодействие. Необходимо е да защитим и учителите, защото другите каква професионални... Каква е заболеваемостта сред учителите? Висока ли е вече? 1,5% функция на общата заболеваемост, като процент е малко по-висока спрямо населението. Но ако от населението извадим учениците, младите хора, които са по-малко боледуващи, ако извадим и възрастните хора, които се пазят и могат да стоят затворени по-скоро, това е нормална стойност за работеща професионална. За професионална група за работещи хора, в администрацията на Министерството имам 4 пъти по-висок администрациите към Министерството в София имам 4 пъти по-висок процент, отколкото са учителите в София, въпреки че в София е най-високия процент. Тоест, това, което искам да кажа, че никоя среда не е изолирана. Неблагоприятното на училищната среда е, че много хора са в една стая. И да, това е за по-дълго време. Гъвкави форми на обучение въвеждате. Разяснете малко повече за това. Какви са тези форми, как ще се прилагат и как ще се определя къде каква схема да се приложи? Имаме едно постоянно превключване. Не затваряме цялата система, защото дори да направим цялостен локдаун, не само системата на образованието, всички обществени икономически сфери, няма да изчезне вирус. Дори да намалим стойности, които цитирахте, няма гаранции, че след това те отново няма да се увеличат. Не можем да се позволим до края на учебната година, пък било и той до пролета, учениците или част от тях да бъдат на обучение само в електронна среда вкъщи, защото това ще доведе до проблеми с мотивацията им за учене, с обездвижване, с десоциализация, с психическа тревожност. Имате и проблеми. Имате ли вече данни, че това се случва? Това го видяхме през пролета. Имаме много голямо изследване, солидно.
Аз предполагам, че всеки един от нас го е видял. Ако искате продължителното взаимодействие с електронни устройства, само по себе си не е препоръчително и вреди на децата. Как ще въвеждате? 2-4 седмици, това, разбира се, също е условно и зависи много от отделните ученици, до 2-4 седмици е по-ефективна компенсаторна алтернатива обучението в електронна среда. След това много по-рязко пада така наречената когнитивна ангажираност. За децата от проблемни семейства, липса на отношение към образованието, загубите са почти 100%. Неграмотните родители не могат да помагат на ограмотяването на децата си. Сега връщате децата в клас, в зависимост от условията във всяка една област и всеки един град. Локално, динамично, диференцирано. Локално, там където имаме повече заболели, по-голям процент ученици учат в електронна среда. 7-те най-проблемни области, най-голям процент ученици, над 50%. По решение на областните щабове и общинските от миналата седмица на обучение в електронна среда, в общия случай 6-12 клас, дори 5-12 клас има някъде. Областите, общините, населените места, в които няма случаи, съответно пък всички ученици учат. Над 1200 училища към днешна дата не се сблъскали с коронавируса. Те са предимно по-малките училища, по-малките и отдалечени населени места, но и в някои по-големи градове. Това е локалният подход. Динамичният е, че не можем да се позволим ние същи ученици да ги оставим много месеци, пък било и до Коледа в електронна среда. Трябва да се върнат за малко, трябва да почувстват реалната класна стая, да имат възможност за пряк контакт с учениците, с учители. Затова говорим за редуване. То през декември месец зависи от това дали ще дойдат грипните вируси. Но това е общата насока, която сме дали редуване към щабове. Редуване на паралелки или редуване на цели випуски? Да, редуване на паралелки, редуване на класове, като някои класове с по-голяма приоритетност, т.е. по-голям за повече време трябва да се върнат, примерно 8-ми клас, езиковите паралелки 7-ми клас. Знаете, че им предстоят изпити на учениците. Диференциран подход за определени дейности, които е невъзможно неефективно да се провеждат в електронна среда, като практики, като дейности, които могат да се проведат в малки групи или индивидуално, да позволява връщането на учениците в училище. Това е подходът, който сме избрали. Той е по-труден, отколкото централизирания подход да затворим всички училища, защото всеки един момент трябва да следим стойности, сме в координация с областните щабове. Това и направихме миналата седмица. Съжалявам ми към родителите, че се получи вакуум на информация. Това, което съм задължил... Получи се един хаос миналата седмица. Създаде се усещане за един хаос, министър Вълчев. Родителите не знаеха децата им на следващия ден как точно ще учат. Това е защото имаме три подхода. Един по заповедта на министъра на здравеопазване, друг по решение на училище, трето по решение на областните щабове. Кой трябва да уведомява родителите? Те трябва да следят медиите, трябва да отварят сайта на министерството или трябва някъде друга да проверяват дали децата са на училище? За съжаление, дори да следят всички заповеди, понякога биха имали проблем с тълкуването. Затова най-добрият подход е училищата да уведомяват с електронно съобщение ежедневно родителите. Това сме ги задължили. То трябва да бъде достатъчно ясно, с информативна стойност, с човешки тон, да кажат вашето дете от утре или класа, паралелката на вашето дете от утре до еди коя си дата ще се обучава в електронна среда или ще се обучава присъствено. Това не е толкова трудно. За 80% от учениците, родителите имат електронни дневници. Останалите имат групи, било Viber, WhatsApp, Facebook и така нататък. Така че това ми е молбата и чрез вашия ефир за проблем път към директорите да уведомяват да бъдат родителите с кратки съобщения. В тази комуникация. Това не е толкова трудно за изпълнение задължение, не коста толкова. Ами ще го видим само след няколко дни дали ще се случи и отново ще коментираме. Удължаване на учебната година, рано ли е да се мисли за това? Да, рано е. Нямаме предпоставки в момента. Обучението в електронна среда се пак компенсира. Тези деца, които не са учили, ще има за тях допълнително обучение за преодоляване на образователните дефицити. Имахме го и миналата година. Всъщност тази година, миналата учебна година, знаете, учиха в подшатрите, на двора. Имаме го всяка година за децата, които са с слаб успех от годишни или срочни оценки. Няма да имаме тази година типичните грипни ваканции. Няма да бъдат ваканции, няма да има екскурзии, т.е. няма да има тази загуба на учебно време от няколко седмици. Има малка възможност за преструктуриране на материала в рамките на учебните програми, в някои повече, в други по-малко. Нямаме предпоставки да говорим за удължаване общо на учебната година на този етап. Миналата учебна година съкратихте изпитните въпроси при изпитите за 7-ми, за 12-ти клас, за някои други изпити.
А може ли да се очаква тази година същото, при положение, че децата учат в нетипична среда? Рано е още, няма да се минат, ако научат повече. Напротив, ще стават познаещи и поможещи хора. Не е само цел да се вземат и последните теми да бъдат в изпитния конспект, така да го кажем. Ние се опитваме да направим така въпросите, темите, че да обхващат ученето с натрупване. Ученето, което предполага свързване на информация, свързване на знания. Искам да ви кажа, че от наша гледна точка не е проблем да отпаднат последните теми, но още е рано за това решение. Най-важното е да запазим мотивацията за учене на децата, защото образователните резултати са функция на няколко основни неща, на работа на учителя, на ефективността на педагогическото взаимодействие, но в най-голяма степен са на функция на това доколко ученика е ангажиран и мотивиран да учи. Затова днешните образователни системи, това е основната задача, да намерят ключа към мотивацията на учене всеки един ученик. Вървим към края. Един последен въпрос, свързан с учителите. Видяхме как в болничната помощ лекари, стажанти и медици в последна година се включват в помощ на лекарите, които имат нужда от подкрепа. Има ли педагози, извършващи педагогика, които се включват, за да помогнат в местата, в които няма учители? Имаме списък с заместващи учители. Те са над 1600. Това не е достатъчно. Близо 500 от тях са студенти. За съжаление, най-голяма част са пенсионери, които не е уместно при тази ситуация да се включат като заместващи учители. Пуснах поредно писмо до висшите училища. Предходния път ги бяхме помолили само за студентите, които са последна година от курса си на обучение. Сега за всички, които учат специално свързани с придобиване на педагогическа квалификация, да им пратят персонално съобщение в общия случай чрез образователните, електронните образователни платформи, да се включат. Убеден съм, че следващите дни още ще увеличим тази бройка. Само за една седмица 160 повече са се записали, така че очаквам да набъбне до 1000 учители. Това, пак казвам, не е достатъчно. Големите градове, университетските центрове имаме повече, но в по-малките отдалечените населени места е по-трудно да осигурим с заместващи учители. Но дори и в София е трудно, особено за някои дисциплини. Добре, благодаря ви много за този разговор в нашото студио. Министърът на образованието Красимир Вълчев за маските, които стават задължителни в клас, и дистанционното обучение, което ще се влияе от броя на заразените. Останете с нас и след прекъсването, когато ще говорим за тестове и тяхната надежност. Европейската комисия препоръча използването на бързи антигенни тестове за диагностика на COVID-19. Могат ли тези тестове в допълнение с PCR-тестовете, както казват експертите, да помогнат за ограничаване на разпространението на вируса? За това сега ще говорим с доктор Тинка Данчева, управител на ДКЦ София МЕД. Здравейте и добре дошла в нашото студио. В вашия диагностично-консултативен център има условия за взимане на всички видове тестове в момента, свързани с COVID-19. Нека обясним в кои случаи се прилагат те. Кога прилагате антигенния тест и кога задължително трябва да се приложи PCR? Тестовете са няколко вида. PCR, който би могъл да бъде стандартен и експресен. Антигенните тестове, които напоследък така придобиха популярност, и познатите ни от преди това тестове за антитела. Увеличават ли се сега използването на антигенните тестове, предвид това, че те са по-евтини, че по-бързо се разбира резултата, че хората решават просто да проверят дали са болни от COVID, защото имат някакви съмнения? Ами да, те придобиват все по-голяма популярност. Точно по тези причини много по-бързо придобиваме представа дали се открива вируса. Те откриват един специфичен протеин от обвивката на вируса. Правят се много бързо. Резултата става в рамките на 15-20 минути. Много сме говорили за тях. Надежни ли са? В каква степен те са надежни? И ако дадат положителен или отрицателен резултат, трябва ли да сме сигурни в наличието или не наличието на вирус? Ами, в хода на тази пандемия всички ние се учиме и все още се доказва тяхната надежност. Факт е, че когато те позитивират някъде около 3-5 ден от началото на симптомите или при контакт с позитивен пациент, ден-два след това, когато се
направи PCR, всъщност и вече и той позитивира. Така че почти винаги имаме едно съответствие. Разбира се, всеки тест си има своите предимства и недостатъци. И времето, в което да бъде направен, както има значение и начина, по който е взета пробата. Вие имате договор с Здравната каса, вашето медицинско заведение, но все още Здравната каса и Българския лекарски съюз спорят за това, кой да издава направленията за тестове. И дали личните лекари да издават направления за тестове. В този един момент, личните лекари във вашето ДКЦ, по какъв начин могат да препоръчат на един пациент той да си направи PCR тест или бърз антигенен тест, и той да бъде безплатен? Ами за сега все още няма безплатни антигенни тестове, изключая добрата инициатива, примерно в община, в смисъл в Столична община, с тези пунктове, които създадоха. Там за пациенти, които имат оплаквания, разбрахме, че антигенните тестове са безплатни. Иначе стойността на антигенните тестове е доста по-ниска, отколкото на PCR-ите. Иначе личните лекари на този етап все още предстои договаряне и анексиране към договора и съответно предоставяне на възможност за издаване на направление и изследване на PCR по линия на Здравна каса. На този етап единствено специалистите по тяхна преценка, разбира се в рамките на техния регулативен стандарт, с който разполагат, могат да издадат такова направление. Кой специалист може да издаде такова направление? Това инфекционист ли е? Не само инфекционист, това са различни специалности, при които попадат пациентите с такива оплаквания. Това би могъл да бъде пулмолог, ако има такива оплаквания пациента, ОНГ специалист, офталмолог. Дори понякога пациентите могат да имат или да стартира с някои дерматологични оплаквания. Различни специалисти, при които попадат пациентите. Представяме си, че един пациент отива при личния си лекар има симптоми. Лекаря забелязва симптоми на COVID. Тогава той издава направление вместо за тест директно, издава направление за специалисти и едва специалиста може да издаде това направление за безплатен тест. Така ли? Към днешна дата е точно така. И другия начин, по който също би могло, като заплащането е също отново от Националната каса, е когато РЗИ препоръча на контактни или ни възложи на установени такива ние да изследваме. Всъщност това е по назначение на регионалната здравна инспекция. Едва тогава... Това са двата начина на този етап, а в момента предстоят преговори и се очакваме нов анекс към националния рамков договор и предоставяне на възможност на личните лекари да дават направления. Надявам се в съвсем скоро време това да е факт. Не го ли чакаме прекалено дълго, госпожо Данчева? Беше съобщено, че от 1 ноември ще започне този режим, при който пациентите ще могат да се възползват. Вече е почти 20-ти. Такова сключено споразумение няма. Разбирам, че това е риторичен въпрос, нали? Вие няма как да отговорите на него, но това затруднява ли вашата работа? Ами до известна степен по-скоро нашата работа по-трудно затруднява. Затруднява се пациентите, тъй като не всички имат възможност да заплатят стойността на PCR теста, но пък се търсят други алтернативи, като използването на антигенните тестове. И вече значението на тестовете за антитела, основно при преболедувалите в момента. Смятам, че имат своето приложение. Каква е вашето наблюдение? Имате ли статистика при вас? Попадналите в вашето ДКЦ пациенти, колко от тях се установяват с антитела? Колко от тях установявате с COVID, с бързите или с PCR тестовете? Правите ли такава статистика? Ами да, постоянно правиме такава статистика. Тя е доста близка с тази, която се обявява. Почти подобни са ни и нашите процентни съотношения. Тя много се промени във времето. Първите месеци се правиха много по-малко тестове. В референтните лаборатории бяха по-малко. И при нас, разбирах се, се правиха, тъй като ние стартирахме още съвсем в началото. Нашата лаборатория беше одобрена на 30 април с заповед на министъра. Използването на тази PCR методика
Тук в случая за COVID ние просто имахме опит, тъй като правихме PCR тестове на други, при други заболявания. И така много бързо стартирахме правенето на тези тестове. Разбира се, първоначално във връзка с заболеваемостта процентното съотношение на положителните беше много по-малко, но напоследък, както и при другите, е високо. Имали сме дни, в които при примерно 250 проби, около 105 проби са ни били положителни. Тоест, виждате какъв висок процент на 30. Антигенните тестове не се отчитат от статистиката и Световната здравна организация, сега разбрахме и от новините преди малко, че все още не взима решение, че антигенните тестове и резултатите от тях могат да влязат в статистиката и да отчитат голямата картина на заболяването. Смятате ли обаче, че вече е време антигенните тестове да дават именно такава информация, при положение, че установявате, че те са ефективни? Разбира се, има много по-компетентни от мен, които ще вземат тези решения. Чувам, че напоследък председателя на Европейския съюз призовава към взимане на единни европейски правила за изолиране и за карантина и съответно и кои тестове кога да бъдат прилагани. Но аз смятам, че те имат своето приложение и е добре да ги прилагаме. Поне ориентировъчно и много по-бързо получаваме информация за състоянието на пациента и дали е свързан с COVID или не. А скоро очакваме и други инфекции, нали? Все пак да не забравяме, че не само COVID, стана не ясно само COVID и от, да, е инфекция. Стана ясно и от разговора с министъра на образованието, че вече се установяват грипни вируси. Установявате ли ги вие вече? Ами не толкова, тъй като все още не сме стартирали правенето на грипни вируси, т.е. тестове за грипни вируси все още. Но когато има някакви съмнения и инфекцията продължава, пък установяваме, че не е COVID. Освен това бих искала да кажа, че не само тестовете са тези, които категорично ни казват дали инфекцията е COVID или не. Разбира се, има и специфични лабораторни промени, промени в белия дроб, ако той има засягане. Така че ние изключително много разчитаме и на лабораторните данни и съответно на резултатите, които ни дава образната диагностика, за да, нали, погледнем по-комплексно картината. Оставаме много малко време до края. Много важен е въпросът, натоварени ли сте и до каква степен сте натоварени? Имате ли недостиг на специалисти в доболничната помощ? Ами изключително сме натоварени. Ако говорим за тестове PCR, да. За лабораторна диагностика и в образната също. И при нас, както и навсякъде другаде, имаме вече заболели колеги. Не само лекари, ами и специалисти по здравни грижи и лаборанти. И наистина недостига се усеща, но всеки дава най-доброто, на което е способен. Така да, че да помагаме на нашите пациенти. Много ви благодаря за този разговор в нашия ефир. За тестовете и доболничната помощ в условията на пандемия, доктор Тинка Данчева. Така се разделяме. Останете с Последния печели и Орлин Горанов. Довиждане.